Здравейте, вие сте с предаването Светът и ние. Аз съм Поли Златарева. COVID-19 не спира да ни подлага на изпитания, дори и като това ненадейно за известно време да се окажеш водещ на друго предаване. Пожелаваме бързо възстановяване на Евгения Атанасова. Стискаме палци на Йоана Левиева Сойер да е здрава. И така, в предаването. Днес е денят, в който ще разберем дали Република Северна Македония ще получи зелена светлина за начало на преговори за влизане в Европейския съюз. И още Полша и Унгария блокираха бюджета на Европейския съюз и плана за възстановяване от COVID-19. Пари и върховенство на закон очаквайте коментар на икономиста Красен Станчев. С 250 км в час през предаването ни ще премине и ураган. Ще го видите, ако останете с нас до края. Започваме. България подкрепя европейската интеграция на Западните Балкани, но не безусловно. И не счита, че Република Северна Македония е готова да започне преговорите. Чуйте какво още каза днес пред БНТ външният министър Екатерина Захариева. Българска дипломация не може да си позволи да води политика на очерняне на съседна държава, такава каквато, съжаление, виждаме, че се води от Скопие. Ние сме член на Европейския съюз, ние не може да си позволим това. Ние многократно сме изразявали позицията, когато сме обсъждали преговорната рамка, че докато не видим нашите притеснения в нея, те са много прости, те са три неща основни. Придържане към формулата за език от 99-та, после потвърдена 2017-та. Пътна карта за изпълнение на договора, която да се наблюдава в целия преговорен процес. И изричен текст, че няма да се поддържат под никаква форма претенции за македонско малцинство в България. Една държава, кандидат за член, трябва да се придържа и да изпълнява с дух на добра воля договорите, които е подписала. Ние имаме, за съжаление, дълъг, така да се каже, списък в случаи, в които Република Северна Македония е подписвала нещо с България, след което не го е изпълнявала. Преговорните рамки за присъединяването на Албания и Република Северна Македония ще бъдат обсъдени на среща на Съвета по общи въпроси, която в момента тече в Брюксел. Какво става там? Сега ще разберем от разказа на Деси Апостолова, нашият пратеник на БНТ в Брюксел. Здравей, Деси! Има ли натиск над България за компромис? Успяхме ли да обясним ясно позицията си или, напротив, македонизмът намира подкрепа в Европа? Добър ден от Брюксел, Поли. Точката, свързана с разширяването и започването на преговори с Северна Македония и Албания, започна буквално преди минути на видеоконферентната среща на министрите по европейските въпроси. В срещата от София участва нашият външен министър Екатерина Захариева. Брюксел няма как да налага върху България условия. Важните решения в Европейския съюз се взимат с пълно единодушие и България е в правото си да изразява позиция и да спира определено решение, когато не е съгласна с него. Същото става сега в момента с решението на София да не одобри преговорната рамка. Бързам да уточня, че не става въпрос за спиране на Северна Македония и Албания по пътя им към Европейския съюз, а днешната среща е по-скоро за установяване, както ти каза, на преговорната рамка и за насрочване на така наречените междуправителни конференции, които полагат на практика началото на преговорите. Но така или иначе България е на различна позиция. За сега няма напредък в спора между София и Скопие, въпреки че германското председателство много се постара през последните седмици да постигне някакъв напредък. Чуйте какво каза по темата германския министър по европейските въпроси Михаел Рот. През пролетта решихме да започнем преговори за членство с двете държави. Албания и Северна Македония са наши непосредствени съседи и в интерес на Европейския съюз да започнем преговорите колкото се може по-бързо, като насрочим междуправителствена конференция. Надявам се, че всички държави членки осъзнават този общ интерес и са готови да действат прагматично и в най-добрия смисъл на думата солидарност. Процесът на присъединяване не трябва да се превръща в заложник на двустранни отношения. Деси, кое е вероятното решение, което ще бъде взето днес? Каква е новината, която се очаква да чуем?
за днес. Едва ли ще има решение днес предвид позицията на България? По-скоро въпросът ще остане за разрешаване в следващите седмици и вероятно месеци. Както вече споменах, Германия много държи в рамките на своето председателство да запише и този успех. Започването на практика на преговори с Скопие и Тирана. Следващото председателство след германското е португалското и Западните Балкани едва ли ще бъдат в техните приоритети. Но както вече споменах, позицията на България е ясна. Предстои да видим дали ще има развитие по нея. Германия ще продължава да посредничи. Европейската комисия също каза, че продължава да посредничи. Но за сега условието, което България поставя да се включат допълнителни условия в преговорната рамка, не се обсъжда в Европейската комисия. А дали са обвързани в пакет Албания и Република Северна Македония? Хубаво е да го уточним. До сега, като че ли улисани в проблемите с Скопие, пропускаме този въпрос. А това е много важно, защото ако Скопие не получи зелена светлина, какво ще прави Тирана? Точно така, това е големият въпрос. Дали министрите, дали дипломатите ще разделят двете държави в началото на преговорния процес. Нещо, което за сега, поне по неофициална информация, не са склонни да направят. Тоест има вероятност забавянето въобще на преговорния процес да важи и за двете държави. Опасенията тук в Брюксел са, че когато веднъж се появи пречка пред въпросите, свързани с разширяване, може и други държави, като България, отново да предявят претенции към Северна Македония и към Албания и процесът на разширяването отново да отиде в задънена улица, образно казано, където беше години наред. Деси, да разбирам ли, че към момента е малко трудно да се даде отговор на въпроса как би се развил този сюжет в едната и в другата ситуация? Не имаш ли се за нашите зрители да го направиш? Моята лична позиция е, че Германия наистина ще направи всичко възможно до края на годината да постигне някакъв резултат. Както вече споменах, ако въпросът остане за следващата година, опасявам се, че действително може да има голямо забавяне в започването на преговори. Албания и Северна Македония чакат достатъчно дълго. Благодаря ти, Деси Апостолова, нашият кореспондент в Брюксел. Уважаеми зрители, следим новините в развитие, както в новинарските ни емисии, така и на нашия сайт. Полша и Унгария изпълниха в понеделник заканата си да блокират бюджета на Европейския съюз за 2021 година. Двете страни не одобряват новите условия, които обвързват достъпа до еврофондовете с върховенството на закона. За причините и последиците сега ще говорим с доцент Красен Станчев, икономист. Здравейте! Здравейте! Изненада ли ви нещо в тази история? По-скоро не. Аз още юли месец, когато беше първо гласувана тая процедура, когато беше готов план за възстановяване с всички бюджетни субсидии в Брюксел към отделните страни членки. Още тогава казах, че е почти невъзможно всичко това да бъде обвързано с управлението на закона, а не на човека. Добре, да говорим обаче за последиците от този блокаж. Наистина ли бюджетът на Европа за следващите няколко години е в задънена улица? Не само бюджета, но и целият план за възстановяване. Тоест, под въпрос е легитимността на използването на средства размер почти 2 трилиона евро, т.е. 2 трилиона евро, 1 трилион и 850 милиарда, нещо такова е въпрос. Което не означава, че всичко ще спре, това означава, че както в бюджетите на отделните страни, това, което е било преди, т.е. в предишната програма, се изразходва по плана, който е бил за предишния програмен период. Добре, обаче нека да видим реакциите. Например, Полша. Полша казва, не може да приема обвързването на еврофондовете с върховенството на правото, защото механизмът се основава на произволни и политически мотивирани критерии. Полша говори, че има двойни стандарти. От правна гледна точка, как се обяснява всичко това? Вижте,
Тук е интересното в тази ситуация, че и двете страни са прави. И страните, които поискаха да има обвързване на европейските субсидии с управлението на закона и корупцията, и онези, които казват, че всъщност няма обективни основания. А няма обективни основания, защото фактически в договора за функциониране на Европейския съюз не са описани такива основания. Върховенството на закона или управлението на закона на човека, което човешко казано, е ценност, както и правата на човека и свободите, т.е. четирите свободи, движението на хора, стоки, капитали и услуги. Тези неща са ценности, част от тези ценности са намерили, така да се каже, правна форма в договорите на Европейския съюз, но много неща не са останали, не са намерили такава форма, поради една много проста причина. И тази причина е в това, че Европейския съюз от самото си създаване има една много важна цел. Тя е, нали, мога да се разказва много за нея, но тази цел, кратко формулирана, е Европейския съюз запазва националните държави. Тоест всичко, което е важно като национална политика, от управлението на закона, съдебната система, през данъците до социалната политика, т.е. това са нещата, с които се печелят избори, се прави политика в обратна страна, те са оставени, крайна сметка, в сферата на отговорност на националните правителства. Това е много трудно такова обвързване. В момента, в който тази година се появи и дори разработи начин на свързване на управлението на закона с субсидиите, естествено, онези страни, които не са съгласни, и това е до някъде прецедент, че сега има две страни, онези, които не са съгласни, ще се опитат тогава, когато могат да имат право на вето и да го приложат, да го приложат. И сега имаме първия случай, когато това право на вето е приложимо от тези две страни, разбира се, и от други страни. Господин Станков, гласуването на самата процедура не изискваше абсолютно мнозинство. Има ли какво да се притеснява България при положение, че диагнозата корупция и неефективна правова система виждаме във всеки един евродоклад? Сега, какво означава да се притеснява България? Аз не съвсем да разбирам въпроса. Значи, тогава, когато в отделните страни възниква някакъв проблем, изведнъж стихийно всички започват да чакат Европейския съюз да реши този проблем. Това беше в България. Тази година имаше вероятно много публикации, които казаха, ето сега, след като се разработи тази процедура и в България се оправят нещата. Така беше и преди няколко години, когато трябваше да се състои избора на госпожа Кьовеши и тогава мислиха, че европейският прокурор ще реши проблемите на българската прокуратура. Това просто не може да стане. Нито в България, нито в Полша, нито в Унгария. Като в същото време трябва да се знае, че в Полша и в Унгария имаше процеси до някъде подобни на българска. Тоест, имаше ограничаване на ролите на съда, ограничаване на разделението на властите в този смисъл, имаше подмяна на съдии на много високо равнище, включително в Конституционния съд, и не на последно място, тази година в Унгария започна и процес по промяна на Конституцията, което евентуално да неутрализира обвързването на европейските субсидии с върховенството на право. Да ви моля да коментираме и самия бюджет, общия бюджет на Европейския съюз. Той е за следващите години над 1,8 трилиона евро. Число, което дори трудно се произнася, камо ли да си го представим от тях. От тях 750 точно така, за план за възстановяване който. Сега, от тези пари на България на какво може да разчита? Ще успеем ли, разбира се, да защитим плана? И много важен въпрос. Това е първия бюджет след Брекзит и липсата на Великобритания. Да. Откъде всъщност Европейския съюз ще може да акумулира тези средства? Ще се откаже ли от някакви други приоритети? За сега
новите средства са всъщност по-скоро емисия на пари, увеличаване на възможности за приход на самия Европейски съюз. Т.е. той да събира данъци извън вноските на отделните страни. Което е много важна промяна. Всъщност Европейския съюз се превръща нещо като инвестиционна банка. Отделно на ВИТИАС има своите инвестиционни банки, Европейската инвестиционна банка е такава, Европейската централна банка до някъде играе много важна роля, но това е, тя отделно има една програма за 1 трилион 350 милиарда за управление на дълговете на отделните страни. Тоест цялата сума средства, които се предвижат за близките не само 7, но да речем 15 години или повече тогава, когато имаме дългосрочни дългове за отделните страни, то тогава всъщност ние имаме съвсем нова ситуация в на европейския континент. Тоест това не е винаги е добро, между другото. Що се отнася до първата част от въпроса, България, т.е. правителството на България и българските фирми и граждани биха имали това, което българското правителство успее да докаже, че е необходимо. Тогава, когато се започне обсъждането на плана за България, фискалният съвет излезе с един коментар, който е доста ясен и би трябвало да бъде разбиран. За последните 10 години средната сума, която е била използвана от година на година, е някъде около 43% към това, финал. Да. Е било възможно. Да. Така че дали от тук нататък ще има по-голям успех при използването на наличните и вече заделени средства, е трудно да се каже. Поне за момента аз не виждам много голяма дълновидност в тази програма, която беше обявена и започна обсъждането на съвет. Много ви благодаря, доцент Красен Станчев, за ваш експертен коментар. Ето и най-важните новини от света накратко. Германското правителство отложи затягането на мерките срещу втората вълна на пандемията от коронавируса, след като лидерите на провинциите се възпротивиха. По думите на канцлера Меркел, обаче ситуацията е сериозна. Броят на заразените леко спадна, но остава твърде висок и трябва да се намалят още социалните контакти. Сега в страната са затворени заведенията, но не и магазините и училищата. Ново решение ще се вземе на 25 ноември. Новоизбраният американски президент Джо Байден каза, че може да умрат много хора, ако сегашната администрация на Белия дом спъва работата на неговия екип в борбата с заразата от коронавируса. Байден поиска да бъдат предоставени плановете за разпространението на ваксината сред населението сега, вместо да се чака встъпването му в длъжност през януари. Доналд Тръмп не признава победата на своя съперник на изборите и отказва сътрудничество в предаването на властта. Капсулата Дракон на американската компания SpaceX се е скачи успешно с Международната космическа станция след 27-часов полет. Скачването, както и полетът, преминаха в автоматичен режим. Вторият пилотиран полет на компанията на Илон Мъск заведе в космоса 3 американски и 1 японски астронавт. Те ще прекарат 6 месеца на борда на космическата станция, където ги посрещнаха 2 руснаци и 1 американка. Ураганът Йота удари бреговете на Никарагуа. Макар да отслабна до 4-та степен, стихията остава изключително опасна. Очаква се да донесе бури, проливни дъждове и наводнения в няколко държави. Никарагуа, Хондурас и Гватемала са евакуирани десетки хиляди хора. Това е 13-тият ураган, който връхлита Централна Америка тази година. Само преди 15 дни по същия път премина Ета, друг ураган от 4-та степен, който причини смъртта на 200 души. С този бърз поглед към по-любопитното от света се разделяме. Утре ще бъдем отново заедно по същото време. Приятна вечер!